Здравейте, днес ще говорим за това какво представлява волюм профила на най-базово ниво, как се чете и защо е ключов за разбирането на пазарната структура и взаимодействието между купувачи и продавачи. Волюм профила е хистограма, показваща обема на търговия, базирана на различни ценови нива. Докато стандартният обем в долната част на графиката показва кога е имало активност спрямо час и ден. Сега ще ви покажа основните елементи на волюм профила. Първо да започнем с VPOC или така наречения Volume Point of Control. Това е цената, където са се случили най-много обем сделки. Всеки ден има свой Volume Point of Control и обикновено това е магнит за цената, тъй като там са се случили най-много сделки и там имаме баланс между купувачи и продавачи. Пазара си е свършил така наречената работа, намерил е еквилибриум между купувачи и продавачи на тази стойност и теорията за пазарния търг работи именно там. Следващия елемент е Value Area. Тя представлява 70% от сделките, които са се случили, ако е дневен профил за деня. Ето тук са те. Белите точки показват Value Area, т.е. диапазона между 25560 тук и 25480 на нас ни представлява Value Area. Тук пазара е намерил стойност. Следва Value Area Low и Value Area High. Value Area Low тук долу, Value Area High тук горе. Обикновено тези нива играят зони на support и зони на resistance, съответно ако сме под тях или над тях. Следващия елемент е така наречения High Volume Node, Low Volume Node. Това са отново зони, където имаме повече сделки и по-малко сделки. Това е един голям High Volume Node, High Volume Node, High Volume Node, Low Volume Node, Low Volume Node тук, High Volume Node тук. До тук разгледахме дневните профили, като те са най-често използвани. Друга вариация е така наречения профил, който се води Visible Range Volume профил в TradingView-то. Виждате, това всъщност сумира волюма на всички сделки, които виждаме на екрана. Тоест, ако зумна, този профил сега ще се промени и вече ни показва всъщност сумарно от тук до тук, къде имаме повече сделки, къде имаме по-малко сделки. И другия начин е с така наречения Fixed Range Volume профил, това, което ни позволява да направим и композитни профили. Да кажем, че искаме да обединим дните между 20 октомври и 23 октомври. Ето така изглежда волюм профила на тези дни. Виждаме, че изключително много сделки са се случили тук, а value area между тази стойност и тази стойност тук. Или 25345 и 25100. Знаем, че за тези 4 дни там пазара е извършил най-много сделки. Връщайки се отново на теорията за пазарния търг или Auction Market Theory, пазарът не обича да оставя нива, където не са търгувани и рано или късно той се връща и започва да си работи тук и да прави сделки. Връщайки се за кратко на теорията за пазарния търг, трябва да знаете, че пазара винаги се стреми да направи перфектен Bell Curve, където долу вече няма продавачи, тъй като цената е твърде ниска, а горе няма купувачи, тъй като цената е твърде висока, а по средата имаме най-много обем сделки и тук имаме най-много купувачи и най-много продавачи в балансираната зона или така наречения VPOC. Това може да се види и на съвсем микро ниво, ако погледнем пазара между 5 часа.
българско време някъде и затварянето тук. Виждате, че една голяма част от сделките са свършили точно тук. И имаме, кажи речи, един балансиран почти профил. За обобщение, Volume профила не е просто графика, това е езикът на пазара. По този начин ние можем да разчетем по-лесно историята на това какво се е случило с обема на сделките между продавачи и купувачи, съответно да имаме по-добра представа и да вземем по-добри трейдинг решения.